Петата и последната тема, за която ще говорим, е какви са предимствата на роботизираната пред класическата хирургия или отворената, тази с разрез на коремната стена. Интересно е, че тя е темата от всичките, от тези пет, която събра най-малко гласове. Може би това се дължи на факта, че вече хората са доста наясно с минимално инвазивните техники, с лапароскопската, с роботизираната хирургия. И знаят всъщност, че роботизираната хирургия има предимствата като минимална травматичност, по-малка кръвозагуба или минимална кръвозагуба, по-бързо възстановяване, по-малък риск от възникване на херни на коремната стена, по-добър козметичен ефект. Всичките тези неща са фактори, които се търсят активно от пациентите, от както от по-млада възраст, така и от по-напреднала възраст. Хубавото е, че в 80% от случаите ние като лекари можем да предложим подобен тип лечение на нашите пациенти. Разбира се, това е функция на виждането както на пациента, така и на лекаря, с който те общуват. Предимствата, когато говорим по отношение на в частност роботизирана хирургия, е това, че всъщност визуализацията е в 3D поле и хирурга може в по-голяма степен да се ориентира в анатомичните детайли по време на операция, особено когато се работи в ретроперитоналното пространство при онкологични операции. Друго предимство е начинът, по който се движат инструментите при роботизирана хирургия. Те в края, в своя си ефекторен край, са чупливи и това дава допълнителна възможност при налагане на шевове, при достигане в труднодостъпни пространства. Също така камерата е стабилизирана и на практика образа, върху който работим, полето е неподвижно, което не е съвсем така при лапароскопската хирургия. Там има известен тремор от ръката на асистента, от ръката на оператора, който се предава по дългия лапароскопски инструмент и така достига до оперативното поле. Безкръвна, защо? Този термин всъщност не е много точен, безкръвна хирургия, но се приема добре от пациентите. Но истината е, че когато има много кървене, на практика ние не можем да работим, така че това е едно от изискванията. Да се стремим да няма почти никаква кръвозагуба, за да може да си извършим оперативната интервенция. И оттам кръвозагубата, която би могло да има, всъщност в почти всички случаи е много по-малко, отколкото би била при една отворена операция. Тоест ние първо сме много предпазливи, второ съдовете, които са налични, се виждат по-добре и ние предварително ги коагулираме и спираме кървенето преди да е започнало.